Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Добро утро, бай Сандо. Как сте? Добро утро, много добре. Това с ръцете е във връзка с хигиенните мерки, нали, за ковида. Еми да. Така, значи мийте си ръцете, уважаеми зрители. Танца изразява чувства. И мийте си ръцете, защото трябва хигиена. Браво. Да, и за очите, бай Сандо. И мийте си и очите, че некои се заразяват и от очите. От всякъде вече се заразяват. Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте с сутрешното шоу по телевизия България в кафенето на Бай Сандо. Това е актьорът Сашо Дойнов и аз съм Даниела Георгиева. Солист, какво беше? Солист, танцор. Солист-артист. Солист-артист. И те са артисти. Еми артистка Холанд. Съм какво? И те Холанд са артисти. Наш гост днес ще бъде занимаващ се с насъщния хляба човек. Бай Сандо. Най-важното. Най-важното, точно така. И точно за това днес за най-важното искам аз да ти прочета няколко неща. Давай за леба. Пшеница, наричана и зимница или жито, е сборно понятие за няколко вида растения, ботанически обединени в род представители на семейство житни. Пшеницата е основно зърнено житна култура, използвана за направата на хляб. Отглеждана е първоначално в региона на плодородния полумесец, разположен в Близкия изток, но постепенно бива разпространена по цялото земно кълбо. Годишно с пшеница в целия свят се засяват около 250 милиона хектара. Пшеницата е важен фактор, позволил създаването на градски общества при възникването на човешките цивилизации, тъй като е една от първите култури, способни да се култивират в голям мащаб, даващи висок добив и е устойчива при дълговременно съхранение. Най-важното нещо е хляба. Да. Може друго да няма, ако има хляб, няма си гладен. А мене, както ми казват, не яш хляб да отслабваш, я се крия. Олеле. И си смотавам в едно пликчием, съм го скрил. И си чупа и си ям, ушким, никой ме не вижда. Обаче не мога. Един-два пъти купувах от един черен сени семена. Не мога са куса. Така ли? А, това е подигравка. Това е гавра, се едно сме в войната, има бомбардировки. Видиш и черен хляб. Черна борса е про. Беличен хлебец си скривам и не... без това не може. Пшеницата е основен източник на растителен белтък в храната при хората, тъй като се характеризира с по-високо съдържание на протеини в сравнение с царевицата, ориза и другите сродни култури. Счита се, че около 70% от световното население употребява пшеничен хляб. Пшеничните кълнове са важен източник на витамини, минерали, соли и протеини и като такъв намират приложение в редица кулинарни изделия. Ма много здраво се подготвила днеска на темата за хляба. О, ми да, бай Сандо. Да не сме по жетва. Не, не сме по жетва. А добре, питам само, защото аз не знам кога са жени. Знам, че има едни американски сортове, които и в снега растат. Така ли? Съвсем сериозно, да. И за другите сортове, бай Сандо, сега ще ти разкажа. Добре. Много интересно. Нали? Да. Добитата пшеница в България през 2021 година е 7,16 милиона тона или с 52% повече от предходната година, която беше изпълнена с редица проблеми в зърнепроизводството. Това е най-добрата година от 2017 насам за сектора у нас. За нас, българите, хляба е свещен, незаменим. Думата хляб в много случаи е приела значението на хранене или нахранване.
Една поговорка гласи: като има хляб, всичко има. Това, което ти ми казваш. Да, а има и друга поговорка. Някой, като не може с хората да работи, като не може да се разбира с хората, като е дивоти на някой, да, му викат: не се научи с хората хляб да ядеш. Да. Да, значи, има така. Значи да, хлеб, месо има, не, ма сирен има, но хлеб има. Не се научи с хората хляб да. Ние качели сме в генерал Тошев в момента. Там те произвели милиони тонове, обаче да ги продават. Mm-hmm. Продават ги масово навънка. А ти в пряк и в преносен смисъл се разбираш с хляба много добре, нали? Както разбирал съм се цял живот с хляба, с прасето и с агнето. Много се разбирам. Ние сме, деца вика, може да кажа, че сме роднини. В смисъл, агне без хляб не започваш. Така ли? Абе, ви сега, агне като има, може да направи известен компромис в началото. Да. Но във всички случаи хлебец трябва си. Знаеш ли, че на времето моите родители, не родителите ми, баба ми и дядо ми много ми се хараха за играта с хляб. Винаги ми забраняваха. И това ми е останало в мозъка и сега го правя на моята дъщеря. Ама казвам... как и викат на пшеницата? Зимница. Да. Значи това в сос зимника. Да, там седи. Аз купих една къща преди време в Плевен, село Бежаново, и си хода из избата долу и нещо си търса къде е сторени рафтове, си прибирам нещата и гледам един шкаф. Отварям го, вътре пак рафтове. И една дръжка. Дръпнах. И отзад дупка. Цяла стая. Може да влезе човек вътре. Да. Но още едно ниво надолу. И като питах по това село и те викат: тука са крили пшеница и зърно, и като идват акцизни, нали, нещо там да взимат данъци или какво са измали, не знам, или по войната въобще да взимат всичката. Да. И тука вика, отваря и гледа наредени грънци. Такова нема. А то е врата към... А то е зача първите шкафчета. Врата и още едно ниво надолу. Е, затова зимница. Хлябът в бита на българите, освен за ежедневно изхранване и оцеляване, се явява и съществена част от обредите. Било то езически или християнски. Върху обредния хляб се изобразяват символиката и смисъла на празникът. Хлябът съдържа идеите за раждането, умирането и възкресението. Новото раждане. Чрез хляба всички участници в един ритуал общуват помежду си. Споделят едни ценности, една участ, един дом и една съдба. Хлябът олицетворява ритуала, превръща се в негов основен материален символ. Приготвянето на хляб като ритуал може да се сравни с жертвоприношение. Представяш ли си, Байсън? Представям си. Днеска да не е някакъв ден, да се кажа, всички да имат имен ден, които се казват Хлебчо, Франзелко и Франзелка. Не, Байсан, просто госта ни ще бъде човек, който се занимава с това. И смятам, че всъщност е хубаво да обърнем внимание на хляба. Да. В един ден. Така е. Голямо женене е било едно време на ръце. Да. С един сърп и като видиш тя край нема, мани, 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 мани. Ама как? Всеки си е женил за себе. Там не са, за себе си. Там за... са раждали. Да, знам. Там са кърмили. Знам, това е... Как са дянили тия хора? И знаеш с какво са разклаждали? С какво? Няма като сега в хладилника таратора, ами вода и вътре оцет малко. Така и, ли? Да, не и малко знам, краставица и може и без краставица. И го пие това, за да разклажда, оцета разклажда. Чрез хляба всички участници в един ритуал общуват помежду си. Споделят едни ценности, една участ, един дом и една съдба. Това ти го прочетох вече, Байсано. Да. Разпространено е вярването, че хлябът е душа. Ето защо в някои райони на България на топлия хляб казват душа или душица. Във връзка с това вярване се е запазила традицията хлябът да се разчупва, а не да се реже или буде. Има поверие, че топлия хляб е опасен заради одухотвореността си. Затова казват, хляба първо трябва да си обиколи нивата. Хляба е тялото на Исус. Когато на тайната вечера ги е поканил 12-те ученици, разчупил е, дал е и казал, яще хляба, това е тялото мое. Друг е въпрос, че виното също. Им е дал и казал, да, това е моята кръв. Значи имаме ли ние хляб? И имаме ли после... Сега тогава е било вино, защото не е имало коняк, нали? Или водка. Те не са можели да произвеждат. Значи приемаме го като спиртни питиета. Или на български мода звучи така. Има ли хлеб и ракия? Значи всичко е наред. Хлябът има характер на култ, защото във връзка с линията хлябът, душа, живот е обичаят,
Когато бременна жена усети за първ път детето да мърда, да умеси погача и да я раздаде на хората. А това с първото мърдане на детето е тогава чак, като замеси хляба, тогава чак казва, че е бременна. Знаеш? Така ли? Да, преди това не е хубаво да се казва. Защо? Не знам, поверия. Това е едно от поредицата глупости, нали, които са достигнали от древността. Е, защо глупости? Като мръдне, значи е живо и е здраво и почва да се развива и тогава съобщаваш, че де да знам. Това не се развива. Седи неразвито. А сега, че ходят през ден да ги снимат и да ги гледат, не мислиш, че е по... Е? Нали, трябва да се следи, бе. Детската смъртност, между впрочем, е била много висока. Да. А сега не е така. Дори в държава като нашата, с така изостанало здравеопазване, детската смъртност е, не е висока. Не погледнах днес, бай сам, доколко дечица са се родили, но друг път ще гледаме. Ти гледай на месец, на месец. Да. Вече. Щото всека сутрин да ги казваме, те са горе-долу еднакво. Ти гледай на месец, на месец. И ще видим кой месец е бил най-силен. Да може да кажем така, по-голяма кохорта да е, по-голяма рота. Да. Замесването на хляба е своеобразен ритуал. За брашното, за обредните хлябове се ползва специално отделена за целта пшеница и никакво друго зърно. Засяването на семето напомня умирането, а покълването му – новото раждане. Хлябът е един от най-старите и най-консумирани продукти в човешката история. Първите хлебни изделия датират от края на каменната епоха в периода между 6000-4000 година преди Христа. Сред най-здравословните видове хляб се нареждат тези, които са приготвени на 100% пълнозърнесто брашно и в които липсват рафинирани продукти, добавена захар, консерванти, отцветители и подсладители. Да има хляб. Има ли, значи като в дед вика 6000 години преди Христа, като се пече сарната, нали? На това, като се пече сарната, и да има хлеб да си топиш соса. Какво, то без хлеб не може да си го утопиш. А тия манджи се казват за социалисти-утописти. Имало е такава партия социалист-утопист. И така дето утопяваш. Да. Обай, сам до сега, дай да не говорим за сърната. Ами кажи, ти правиш ли си вкъщи хляб? Аз? Еми ти или жената, която е до теб? Домашен хляб как правите? Как ще меса, бе? Ти какво прикажеш? Е, какво? А, ти знаеш ли, че козунаците, по принцип, сега се сетих за козунаците, едно време е било мъжка работа. Жената го замесва. Да, но това обаче, време е отминало безвъзвратно. Нали? Вече не е мъжка работа. Ама не, защо? Вече е работа на супермаркета. Не. Значи аз като си меса козунак за Великден, и викам мъжа ми да ми помогне, защото аз не мога удар 100 пъти. И той ми помага и стават много хубави козунаци. А много да приказвате можете, а да ударите козунака не можете, така ли? Сто пъти много знаеш колко е тежко това тесто. Как идва тая нашата работа с нашето равноправие в България, искам да попитам аз. Остай сега ти козенака. Значи, когато ми изнася, така. Сме равни. Как така? Че ми викаш ти аз, че съм жена. Ние сме равни. Когато не ми изнася, ами ти си мъж, аз не мога. Тъй ли? Ви сега какво ще ти кажа? Или-или. То не може фурнаджийска лопата, влашка, пристилка. И обръщаш. Няма такива. Ще маш с пристилка. Ама виж сега, има нещо друго. Това си е от едно време. Когато си е било мъжката работа си е мъжка, женската си е женска. И тогава дори... Кой те излага? Не, наистина мъжете са помогли. Помна в Бургас бех 4 годишен, баба ми си месеше. Това е 59-та. Ама и аз и меса просто ти помагат за тежеста. Ти си сложил. Не беше на работа, нищо не е помагал. Баба ми беше по 12 козунака и отгоре лепеше бадеми. Е, аз правя по един козунак. Еми толкова... Толкова. Значи една 12-та сте от уния жени. Толкова можете. Айде сега, пак. Сегашната българска жена е една 12-та от българската жена в средата на 20 век. И сигурно една 24-та от предишната година. Да оженеш 10 декара, чакай да видиш. Нещо не ме харесваш, бай Сандо. Не, напротив, но ти си просто представител на една прослойка, която е така, как да се израза? Сами кажи, че съм некадърно. Не, сте некадърни, сте много хитри. Която доста хитро лежи върху гърба на мъжете. О, не. Не съм съгласна. Ако искаш да знаеш, мога да меся, мога да готва, мога да съм вкъщи, мога да ходя на работа по 12 часа. Ми той дето на завода отпред постригва тревата и той мога да постригва. Ама машините ги правят от завода. Ета машина ли трябва да правя? Не, но ти казвам, че ви сте извън основната дейност. Както и да е. Кажи ми едно голямо откритие, направено от жена, и ще спра да говоря. Кажи ми едно голямо откритие, направено от мъж, дето жена му не му е казала.
Ами те са не били жени, те са били ергени половината. Е, бре. Ами как? А Ото, дето е измислил това, Джеймс Уат, парната машина, Бел, телефони, електричество, всичко е измислено от мъжете. Жените през това време са чоплили и са си бладисвали косите, нали така? А само ме нападаш тази сутрин. Не тебе, бе. Не те. Що го взимаш лично, бе? Не, не, не го взимам лично. Но пък жените са музи. Те дават така вдъхновението. Как без мужа, муза ще измислиш нещо? И ето в това е проблема. Нали? Да, защото временно е заблуждаващо. И след това изведнъж се оказваш в минирано поле. Ема вече си измислил електричеството. Навлизаш така, че... в една прекласна ливада и кажеш, колко е хубаво и тя та води. Оставя и ти си, около тебе всичко е мини пехотни. Така, нахули ме, сложи очилата, чакам сега теб да те чуя тази сутрин. Имам да кажа някои неща на уважаемите зрители, защото след тая лекция за пшеницата, мисля утре да си наточа сърпа и да взема една редосеялка. И да се стръкна из тая равнина нашата хубавата Добруджа горе, цялата да я засада. Те са я засадили вече, между другото. Те на есен го садат. Ти знаеш ли, че сега тия Байсандо да струват колкото най-луксозните апартаменти, коли? Кое? Автомобилите. Редосеялките, тези неща. Е, тия машини са много скъпи. Да. Даже много по-скъпи. Защото това е специализирано. Разбира се, това, има цели фирми, вече се появиха, които шоурумове правят. Пълно вътре с такива машини. Браво, браво. Ако дойдеш с такава машина, ще знам, че си се замогнал, всичко е наред. Да, ако видиш, че си десната ми регистрация е в генерал Тошево, значи да знаеш, взимал съм 100 000 декара. Да ги съдя. Обаче, като става въпрос за храна, да кажа нещо. Европейския съюз на удари и в храната. А удариха на деца вика и в гивеча. Нашата мусака се оказа в декември месец обявена вече официално, че е най-вредната за някакви емисии. Мусаката? Мусаката. Значи, че Урсула е ненормална ми е известно. Нали? Не може да се изисква от жена, която има колкото едно витамин С вътре, да направи някакви изводи. Тя обича да са кикинчи. Обаче, и да се играе на ръководителка. Нали? Глупости на търкалета. Тя вече е дръпнала водичката. А обаче, изведнъж се обявиха срещу нашата мусака. Очаквам всеки момент да се обявят и срещу Боба, защото той най-много емисии вади. И те все такива на природен газ. А очаквам и срещу лещата и зелето, киселството и то вади. И пръза. И въобще, те ще не направят на маймуни. Те се обявиха срещу нашия сор домати, тия розовите. Нямало ли сме право да ги таковаме? Откъде на къде? Не били по някакви изисквания техни. Те... Виж, Даниела, те не знаят какво е домат. Да, да. Те не знаят на какво мирише домата. Те са съвършенни лаици в това отношение. Те ядат от 100 години найлон и си въобразяват, че това са домати. И да. Затова казват на нас, че нашите домати, тия розовите, българския розов домат Анджик, дето е домат, трябвало ние да го спираме. И сега и мусаката, Шкембе чорбата я обявиха още преди 10 години. Шкембе мозък, език, момичките, не може. Вредни били. Ние си ги ядем. Ма молеца! Вредни били. Меркел, като яде само листа от целина, нали я видя, като си тръгваше, на какво приличаше? На катастрофа. Да, ако беше видела баба ми на 90 и колко години, приличаше да я рисува Рубенс. На това приличаше. Едра, здрава. Цял живот е яла покрай дядо ми мръвки и такива. Политиката обаче съсипва жените, а не е храната. Няма според мен. Няма работа в политиката, мене ако питаш. Но това е друг въпрос. И за това аз ще заявя на френски. Жосуи мусака. Аз съм мусака. Добре. Както обявиха, аз съм там ония вестник, дето го нападнаха арабите. Да. И ги избиха. Както обявиха, аз съм Джокович. Сега обявяват, аз съм Жосуи Мусака. И също аз съм и Шкембе чорба, аз съм и винен кебаб, и въобще аз съм субпродукт.
Тогава ще кажа Жусуи Байсандо. Това е. Добре. Така. Сега, има наченки да се забраняват по празниците гармежите с фойерверки. По причина на това, че има стресове. Освен, че животните се стресират, което е, според мен, единствената логична причина да се забранат до известна степен, защото животните не могат да го докараш къща и го заключи и да го умориш, нали? Но че и хората са стресирали. Сега човека знае, те му казват, сега ще почне зарята. Нали? И човек схваща, защото е мислещо същество, членоразделно. Как така ще се стресне? И ако въобще ще се борим срещу стреса, и ако той така ще бъде, и аз имам една претенция тогава. Я кажи, Байсан. Искам се забрани чалгата, защото получавам стрес. Културологичен стрес получавам. Всичко в мен се стряска. Гърба ми тръпки полазват. Ръцете ми почват да треперят. Всеки момент ще умра. Знам, че има още хора. Ма чалгата, Байсандо, не гърми като гармежите. Напротив. Не я защитавам, просто... Напротив. Понеже чалгата се пуска от хора, които имат по-малки задръжки, ако мога така да се израза. Затова до сега, като викат полиция нощно ми дават по телевизиите, едно няма да дават Елвис Пресли да пускат. Или Битълс. Всичките пускат кондю, нали така? И цели блокове пищат и викат омръзнани с тия гибеци. Така че аз и искам да се извади закон, след като е за фойерверките и за чалгата, защото получавам много силен културологичен стрес. И ще си загубя цялата култура. Това е за чалгата. Искам да споделя едно мое учудване относно Българското министерство на културата. По причина на това, че нищожният ми живот целият бе съпроводен да работя в тая сфера на Министерство на културата. Обявени са конкурси за директори на театри, където има изисквания, определени абсолютно правилни, нали? Трябва да има поне 5 години стаж в институция по културата човека. Не мога да го додули сте, да не знае къде се намира. Въпреки, че примерно самия министър няма. Но такива са изискванията. Той е в отдел култура. Се прави, те знаят там. Но чиновника си е чиновник. Ако ще да е в Министерство на културата, ако ще да има Министерство на интелектуалеца, Министерство на гения, чиновника пак ще си бъде чиновник. Имам колега, на който нито съм близък, нито съм фен. Казва се Бойко Богданов, един режисьор. Той вече 35 години е режисьор. Той завърши две години след мене Витис. При това той е от режисьорите, където беха и още са доста търсени. Той човек беше 9 години директор на театър Сълза и смях. Освен, че му беше режисьор. Беше режисьор и поставя по Варна, по Благоя. Абе, много в Народния театър сега не поставя. И човека подава документи да участва в конкурса за директор на Народния театър. Значи той има такъв... Дават ги и след 20-на дена ги викат и казват на кой са допуснати документите и на кой не са. Да. Защото може, нали, да има някой да дошъл от Карлуково. И те му казват, вие, господине, сте на лечение, нали, няма да идвате тук. На Бойко са му върнали документите и мотива е бил, че няма достатъчно стаж в културата. Е, нали е бил директор? Така де. Значи, искам само да кажа, няма нужда, ако ти се занимаваш с тази българска култура, ако ти работиш това министерство повече от 8 дни, или 10 дни. Няма никаква нужда да ги проверяваш в тази посока неговите документи, защото това е съвършено ясно. Дали все едно сега да подаде Васил Михайлов документи и те да проверяват дали е работил 5 години в областта на културата. Той също е бил директор на театър, той е работи 50-60 години в театър. Нали? Те проверили обаче как да видим, абе, то кой е? Да видим. А работи в Министерство на културата. Да, да. В Министерство на земеделието мога да не знаят кой е, ама в културата. И сега или нарочно иска да го махнат, което не е правилно. Той мога да не стане директор.
Но демократичният принцип изисква да, щом отговаряш на изисквания, да имаш право да състезаваш. То това е фактически мандатният принцип. А дали стане не, защото не ме интересува. Така че чиновника си е чиновник, ако ще да работи в министерството, където министри са Алберт Айнштайн и Исак Нютон. Чиновника си е чиновник, той е тъп, тъв глъбнат. Това е положението. А ако има друга причина, някой да е почувствал, манете готова, че е опасен, тогава вече са за затвор. Mm-hmm. Така. Малко тъжно звучи това. Еми така е. Сега да кажа нещо, усетих тук по празниците, усещам как рязко се дигна интелектуалното ниво в София. Бре. Футболистите всички заминаха на лагери. Като заминат 200-300 футболиста едновременно на лагери, те ходят по Турция и по Гърция. И нивото рязко се дига. И много добре се отразява това на столицата. Ако може да направят един град с 10 на стадиона, там да се играят, телевизията ще ги предава, защото трябва тук да се мотат и да говорят глупости по центъра. Нали? Така. Така като казахме за Европейския съюз да кажа, освен за зеленчуците и доматите, откак сме там, ние по-добро не видехме нищо. Видеха некои, аз не знам кои са те, които уния като пратят парите ги прибират. Но това е, ако има такива, това е една много малка бройка хора, прослойка. Mm-hmm. Това са 10 на 20 души. А ние сме 6 милиона, за съжаление, и половина. Нали? Значи първо ни наложиха някакви квоти. Не можеш да изнесеш повече от еди колко си домати, защото това ти е квотата. Краставиците да са прави, не криви, защото това ти е квотата. Не може да едеш кембе, не може да таковаш. Парното стана скъпо, тока стана. Его хората казаха, ако не сме в Европейския съюз в момента, с тая атомна централа, ние сме малка държава, нашия ток ще е 3-4 пъти по-евтин. Но понеже онези имат директива, ти нямаш право да не го изкараш оттам на пазара ток. Не може да си го пускаш ти без да отиде на пазара той на твоите си граждани. А на пазара, понеже на тех им е висока цената, като предложат уния висока цена и тия се полъгват и го продават. Ако не бехме в тех, щехме да плащаме не по 100 лева ток на месец, а по 20. Значи от тех ние имаме само беля. Намесиха са в ракията. Да. Не можело да се вари ракия на ме. Аз не мога да разбера кога най-накрая Ферхойген ще влезе в къщи нощем и ще каже, защо се качил върху жена си ти, бе, като е четвъртък днеска. Аз казах ли само в събота? Очаквам и това да наложат. Всяка първа и трета събота от месеца, че може. В останалото време вътре може да влиза при нея само Ферхойген. Обаче ти си длъжен да приготвиш вазелин. Не той да си го носи. Така че от тия хора ние нямаме никаква полза. Ние инкасираме страшни загуби и тегуби. И аз не мога да разбера защо още са мутаем и седим. Еги англичаните избегаха унгарците и полезаха на път. Дай си направим тук на Източна Европа едно, ние сме по-славяни. Да може някакси да не теглим, само негативи черпим. Само негативи. Сега не ви даде парите, докато Македония не я пуснете да кандидатства. Уния пари, дето са за COVID. Да, да. Сега ще ни юдат за това. Въобще тия хора, това са чиновници, които искат да лапат, да даваме членски внос, да ни реж и да ги слушаме така да седиме, като болонки. Българина не е свикнал да седи така. А Калоян, Крум и Иван Асен II не са седели така. Ние сме преки наследници. И на Раковски, и на всички. Не знам какво правим в този съюз, карти, или да направят така, що да разберем. Еми да. Ние се надявахме, че малко по-добре ще почнем да ги настигаме, или че те ще ни помагат да ги настигнем.
Защото когато аз имам 20 милиона, ти имаш 20 лева, аз ще гледам ти помогна да ме настигнеш, като заедно ще работим. Няма да ти кажа, там ще седиш куче, нали? И ще стоиш така. Малко съм ненормална работа та. И трябва да преосмислим, уважаеми според мене, и да заявим тая позиция пред Урсула или да ни помагат, ако не искат вътре, ако не, да си свиваме цирка, го сгъваме и си вървим. Бай Сандо, още за Европейския съюз и то под формата на хляб, и за българския хляб, и за хляба в целия свят ще поговорим след рекламите с нашия гост, който очакваме тук. А сега, уважаеми зрители, както ви обещахме и на теб, Бай Сандо, тук при нас е Николай Кайджиев. Добро утро, как сте? Добро утро, здравейте на всички за много години, да ни е успешна и ползотворна годината. Да, това е, дето казвам в една реклама, уважаеми зрители. Никай, щото е най. Ето, това е човека. Материализира се от рекламата. Ето го тук. Сега не е въпросът до реклама. Ама не е въпросът, ама тия сладките работи. А затова съм толкова пален. Да. Аз ги пирунча, ям ги. И заради хляба, нали, Бай Сандо? Ами няма па да стоя гладен па. Ама няма па да стоя. Хората трябва да бъдат и слаби, и дебели. Ако всички са само слаби или само дебели, няма да е интересно. Няма Бих да добавил интерес. И хората трябва да са здрави. Ако си слаб, не е задължително, че си здрав. Аз съм здрав. И ако си пълен, и също, дебел, също не е задължително. Не е задължително да си болен, не, разбира се. Не съм болен. Да не казваме за от книги и от романи примери, нали? Още от кръстоносци едно време на Сенкевич. Големите тия полската шляхта, рицарите. Огромни, с огромни кореми. Здрави като дубичета. Сразили са рицарите тия на цяла Западна Европа. Както Калоян ги е разбил тук. Така че, не... А и борците сумо, нали? Да. Започнахме днес нашето предаване във връзка с хляба и по-точно с пшеницата. Тук казах на Бай Сандо и на нашите зрители някои интересни факти. Но ето тук чета нещо. За съжаление, през последните години хлябът започна да придобива лоша слава, като неговата консумация започва да се асоциира с наднормено тегло, влошено здравно състояние, повишен риск от развитие на диабет тип 2 и дори глутенова непоносимост. Вие имате ли коментар? Как да ви кажа? Аз... се обадих към предаването във връзка с коментара на 23-ти, когато беше за глутена, като почна едно според мен е оплюване та с хъс даже към хляба и си виках, трябва да взема и аз думата. Имах предвид нещо като право на отговор или реплика, но вие направихте цялото предаване на тази тема, което няма лошо. А според мен е най-добре да започнем темата във връзка с морал и вяра. Когато говорим за хляба, мисля, че морала и вярата са също уместни. Вие зачекнахте тая тема с обичаите на българите, но аз за себе си бих казал, когато бях малък, мене са ме учили, че да се говори лошо за хляба е грях. Не знам за уважаемите зрители, за колко от тях думичката грях има смисъл, стойност, значение. За мене има. Като говорим и за вярата, и за морала, в човешката история, аз знам много случаи, когато хора са погазвали свещена книга, за да се доберат до хляба, за да имат хляб. Няма обаче случай, когато хора за обратното да погазят хляба, за да достигнат до свещена книга. Като оставим, да речеме, на заден план тези, които не има на първо място вяра или от този род неща, и стигнем до ум, разум, до размисъл, логика, на останалите зрители бих препоръчал, не слушайте специалисти, когато има противоречие. Вие не може да разберете кои са баш специалисти и кои са пишман специалисти. Замислете се сами. Да речем, кои са основните храни на човешкия род, с които човечеството е преживяло хиляди години, хилядолетия, не столетия, хилядолетия е живяло човечеството. Основните храни. И каква заблуда е необходима, за да се нарече някоя такава храна вредна?
значи за глутена, ако говориме, този глутен са го яли хората, откакто са слезли от клоните. Това глутен въобще аз няма във всички яли хляпи. Яли са го фараоните, яли са го тракийските царе глутена. Вашите баби и дядовци са го яли в по-големи количества, отколкото сега. Ама той бил вреден, ама те не знаели. Така питаш глутена. Той в бял, в типов, навсекъде ли? Той е естествена природна съставка на пшеницата. И кой е? Значи, където има пшеница, а тя не само в миналото, тя и днес е една от основните храни. Глутен от всякъде може да ти изкочи в чинията. И от хляба, значи само доматите, лютеницата, чушките, там няма да го намериш. Значи застройки на супи, панировки, от какво ли не може да излезе глутен. И ти да се пазиш от него, според мене си е пълна безмислица, ако си здрав. Хората обикновено се плашат, като им говорят глутен, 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 те не знаят точно какво е. Но аз мога да дам един простичен пример. Вървите си вие по улицата и виждате един човек с гипсиран крак и две патерици. И понеже той е взел патерици, вие ще вземете ли патерици за всеки случай, да не би на вас да се строши крака? Той е контузен, какво ще взема аз? Ами, така де, на него крака му е в гипс и патерици му трябват. На тебе, като си прав здрав, трябват ли ти патерици? Това е същото, като си здрав, прав и ти да отбягваш глутена. На здрава глава болест да си сложиш. Значи, някои хора действително имат проблем с това. Човек, който има проблем с глутена, той си го знае. Значи, той трябва да избягва тази храна. Той е доста ограничен в своя избор на храна, според мен, защото, както казахме, житните продукти, глутена е широко разпространен. Много широко разпространен, дори неговото избягване е голямо затруднение. А може би примера с патерицата не е съвсем точен, защото ти колкото и време да носиш патерица, като я хвърлиш, тя не ти пречи да ходиш. Може би по-точен е примера с зрението. Представете си сега, вашия комшия има слабо зрение. На него му е трудно да чете. Не вижда добре. Вашето зрение е отлично. Този ваш комшия отива на очен лекар, правят му преглед, точният лекар му слага едни очила с диоптер и той човек вече вижда, че те без затруднения и започва да хвали лекаря. Добре, че отидах на лекар, добре, че ми сложиха очила. И сега вие, ако го послушате и вземете си, сложите на вас очила, че имате отлично зрение, и ако ги носите дълго време, питайте всеки очен лекар, той ще ви каже, си развалите очите. След това, ако хвърлите очите, зрението ви в най-добрия случай да си е пак добро, каквото е било, или по-вероятно да сте го развалили. Същото е и с глутена. Значи, ако нямаш проблем, яш си хляба. Ако вземеш да го избягваш, най-много да си увредиш здравето. Значи, приемането на хляб не е вредно. По-скоро може да се каже, че приемането, отказването от хляба не е здравословно. А що е глутен? Глутен е естествена природна съставка. Той е един белтък или протеин, както му се казва. Белтъците, протеините, са градивната част на нашето тяло. Всяка наша клетка е изградена от белтъци, т.е. от протеини. Ако говорим за алергените, всякакви неща има в медиите, как да го кажа, може би от полуграмотни хора, полуосведомени. Обаче се стърби здраво. Значи, освен глутена, който е в хляба и всички хлебни изделия, продължиме с лактозата, която също е алерген. Тя е в млякото и във всички млечни изделия. Меда е алерген, соята е алерген, рибата и рибните продукти са алергени, яйцата са алергени. Да продължавам ли, Байсан? Аз знам, ягодите са много силен алерген. Ами ти какво ще ядеш? На магарите ушите. Да. А това, което го изброявам, всичко до едно е полезна храна. Полезна храна. Някой може ли да каже, че рибата и рибните продукти не са полезна храна? Ами тя така, какво говори аз?
Тя детето й било болно и затова май такова нещо. Ема, Байсандо, да. При нея вече се е получил един проблем, в който детето има проблем към глутена. И то сериозен проблем. И затова се налага да се избягва изобщо в неговото меню. Би трябвало. Да. Щом го има този проблем. Тя покрай него е станала вегетарианец и тя. Абе, какво ти кажа? Там как да ви кажа... Може би не върви да ограничаваш детето си, пък ти да ядеш нещо друго. При нея е разбираемо. Но това не върви някак си да се проповядва масово. Ако има глутен, не го пипайте. Защото на мене така ми прозвуча. Значи се едно да плашиш и другите хора ли? Не знам как да го възприема. Ще се ми обърнал внимание. Значи глутена вреден бил е. Колко да е вреден? Аз държа да подчертая. Глутена не е по-вреден от водата. Ако едно дете се удави, водата вредна ли е? И ако едно дете се удави, това по-малка трагедия ли е, отколкото алергията? Значи, аз съм сигурен сега, ако водата имаше заместител, защото тя е без алтернатива, няма заместител. Ако водата имаше заместител, щеше да има специалисти, които да казват, че водата е вредна. Сигурен съм. Ами както махнаха чешмичките, за да си купуваме в шишета. София беше пълна да не ела с чешмички. Където на всеки 5 минути срещаш чешма, навежда се и пиеш вода. Нагоре излизаш. Да. Сега няма ни една. Като малък. Истината е, че и аз си ги спомням. Да, няма как ще купиш ти минерална вода от магазина. При положение, ако че чешмата вънка тече, нали? Естествено. За мен е странно, че нали, по-рано си говорихме за това, че алергии едно време сякаш е нямало. Хапвали са си хляб без никакъв проблем. А сега, както вие изредихте, има и от едно, и от второ, и от трето, и от четвърто, от абсолютно всички храни. Откъде идва този проблем според вас? Вариантите са два според мен. Едно време може хората и да не са знаели. Да. Тоест имало много болести, не се знае от какво си отива човек. Може би по-вероятното е съвременния начин на живот. Има всякаква химия. Като почнем от ГМО храните и стигнем до изкуствените торове пестициди, ние ги поглъщаме, нашето тяло няма как да не реагира. Реагира. И имунната система реагира. Понякога имунната система реагира така, че напада по погрешка това, което не би трябвало да напада. Нямаше такива торове, нямаше нищо, всичко чисто беше. Да. Ние, например, пиле, такова ускубано не сме купували, то нямаше. Баща ми ходеше да го купува, го носи за двата крака, отива на двора, ускубва го майка ми, той го пърли, за да го сготвят. Това дето го вкарва малко пиленце от едната страна и за 30 дена става кокошчица, кило и половина от другата, това го нямаше. А сега в цяла България, то не знам дали знаете, да се чуда, дали в цяла България се ползват пестициди и тези неща. Навсякъде? Мисля, че навсякъде. Навсякъде. Ами, щом имаше пчелари, които се оплакват, че пчелите им загиват. Няколко години подред, да. Много са зле, аз имам познат. Много са зле, умират им цели семейства. Е, те от това умират. Е, от това. Те пръскат по това и те нали, летат. Ти не мога да я спреш, не мога да туриш ограда. Е, не можеш. Това е положението. Едно време нямаше алергия, викаха, изприщих се, аз помня. Да. Аз вика вчера нещо, каквото ядах се, изприщих. Ами може би това да е било. Това е било. Това е било, реагира, обаче много рядко. И никой не умира. Изприщил се и казват му там, пи айран два дена, яш препечен хляб. Да не вкарваш нищо, нали? Такива... или там сварим от чай с нещо, айде, ама изприщих се. Това е било алергията. На 20 век, на края на 20 век болестта е алергията, така казват лекарите. Тогава много се разпространява. След 70-ти коя година? Така е. Да. След 70-те години нагоре, много алергии и това всичкото от натрупване. Освен това, дето го дишаме, освен това, дето го ядеме, дето пиеме. Даниела, да. Почти нищо няма, което е естествено. Да. А всъщност има за хляба, като говорим. И там няма мърдане. Естествен е лимеца, дивата пшеница. Там няма мърдане.
За дивата пшеница се казва, че тя просто няма мърдане. Дава определен добив от декар и не може да го увеличиш. Колко и да я туриш, тя не поема. Все си е същото. Казват, че дори в радиоактивни райони около Чернобил дивата пшеница не поема и радиацията дори. Така че тя може би е най-естествения продукт. Тя и другата не е лоша. Тя и другата не е лоша. Много малко може да отиде в нея. Това не е като във водата детка се разтвори, не знам какво и спира на цели градове водата, защото да. Ще го поглътнеш. Това много редко му остане. Но общото, когато едно животно го храни като с тия гранули... Говориме за вредности, аз доколкото съм запознат, защото аз съм специалист в хляба, хлебните изделия, но доколкото ми е известно, такива пестициди и торове се поемат в най-голяма степен от листните зеленчуци. Да. Сега на мода са ящите плодове и зеленчуци. И марули. Да, ама точно тези листните зеленчуци поемат най-много вредности. Аз си спомням, като бях в училище, ни учеха да не белиме кората на ябълките, защото под кората се събират витамините и най-полезните неща. И на краставицата. Да. Да, но в последствие се обърнаха нещата и казаха, че е по-добре да се белят корите, защото освен витамини, под кората на ябълката се събират точно тия неща, пестициди и нитрати, които са в повече. Сега няма само едно и време, ще само марула. Сега има марула, салата, рукула това... и още едно. Няма лошо в това. Сигурно има още доста. Дето не се режеш, ми са късат листа. Така, да, да. Още едно. И като така... ходи някой път и Мая да вземе, викам, ти ще я фърла. Не ми носи рукула и мрукула, аз не познавам. Искам маруля. Това е. Обаче най-много има там. Да, аз ако може да продължа във връзка давай. С здравословната храна. Като хвалят зеленчуците и плодовете, не знам защо не хвалят хляба. Защото зърното, лимеца, както казахме, дивата пшеница, никакви такива вредности не приема. Пшеницата, която е за масово производство при нас сега, приема в много по-малка степен разните нитрати и пестициди. И те, както при ябълката, са обикновено под люспата, повърхността. Като се смели зърното на жито, триците отпадат. Така че максималните вредности от брашното са отстранени. В огромна степен са отстранени. Не знам защо не се казва, че хляба е полезна храна. Като той действително се полезна. Хляба е храна... Кога на Мерцедес видял ли си? Когато го аресват хората, ако да го рекламираш? Българи, нищо. Болица? Аз може ли да рекламирам? А, ти може? Хляба, значи храна, която може да бъде консумирана ежедневно. За неограничен период от време. Всеки ден човек може да яде храна. Без втръсване. Без никакви вредни последици за неговото здраве. Значи цял живот, всеки ден хляб може да ядеш. Я си представи, че цял живот, всеки ден ядеш кюфтета. О, ама ти обичаш кюфтета, предполагам. Обичам един път. Но каква физиономия направи? Един път. Значи ние... Едно време си спомням, в училището ни заведоха на една бригада да береме ягоди. Ей, голяма радост. Първите дни. Втория ден. Ядеме ягоди. Последния ден ти не им обръщаш внимание. Да, те ти втръсват. Значи малко са храните, които може да се ядат непрекъснато, постоянно, без тръсване. Значи развала на храните. Сега срока на годност е нещо светая светих в хранителната индустрия. Светая светих е срока на годност. При хляба, то е както при солта и захарта, им се слага срок на годност, защото има изискване. За хляба срок на годност не е необходим. Неговата развала е възможна само по два начина. И двата начина са видими. Ти може да ги видиш. Едното е, ако има плесен, Бугал. И другото, ако има картофена болест. Значи, ако хлябът ти е развален, ти го виждаш и не го изяждаш. Ако не го виждаш, хляба е годен за ядене. Неговия срок на годност е една безмислица. Знаеш, кое не му хлясва? Сухара. Само фалшивото. Искам да ти кажа, че кисело мляко бех купил и бех забравил едно в хладилника. Заминах някъде лятото, остави го изключен. Върнах се и отворих кофичката. Не е мръднало.
което значи, че това не е кисело мляко. Не казвам фирма, казвам просто. Хляба, като това не мухал след там колко време. Значи е истински. Да, няма защото консервант. Фалшивото не защото, паща. Ако има консерванти, няма да хване мухал. Не разбира се. Предпочитам да хване. А какво е това картофена болест? Не съм чувала за това нещо. Ами, пак са едни бактерийки, които започват да се развиват. Да, само че те са вътре в хляба. Лошото при тях на тези бактерийки, които причиняват картофената болест, че издържат на висока температура. Техните спори, не бактериите. Да. Ти го печеш хляба в печката и като го извадиш след 3-4-5 дена, той вътре може да стане лепкав. Придобива един аромат и... Веднага личи. Или веднага личи. Да, да, да. Веднага си личи. Хубаво, никой не сяда, няма българин според мене, да, който да седне без хляб. Няма семейство, кое да не се взима хляб. И цял живот, че си го едеме. Ние не сме нито чехи. Те едат, но и германците е такива. Аз като отида в Германия, викам, абе, хлеб няма ли ядете? И те донесло едно е такова. Викам, абе, какви хора сте, бе? Ма как се наям с тази джвъчка, бе? Ма викам, иди ми донеси една панерка, ма. Ами не може глад. Така че ние ще си едем винаги хлеб. Никой не е по-голям от хляба. Това казано е. Та казано е, да. Да. Има тук нещо, искам още да ви прочета. В света съществуват над 500 вида хляб с различни имена, съставки, начин на приготвяне и здравословни свойства. Някои видове хляб се отличават особено с богатото си съдържание на полезни хранителни вещества и здравословни качества, докато в състава на други видове хляб полезните нутриленти липсват или са със значително по-малки стойности. Нутриленти? Аз не знам какво е това. И това е нова думичка модерна. Дова ли? Да. Да, значи съставки да го съставки кажем. А арабите имат палачинка, като палачинка им е хляба. Да, им казват хляб, да. Да. Тек, това е хляб. Даже скоро гледах една екранизация на Тайната вечера, Исус, там са артисти от американци, направено скъпа продукция. На Тайната вечера той от една палачинка им късаше, им даваше. И това им е хляба на тях. Ами технологично мога да го обясня как е. Едно време мая не е съществувала. Сега маята се произвежда в захарните заводи. Има един отпадъчен продукт от захарта меласа, при който се произвеждат едни дрожди, които предизвикват ферментацията. Едно време същите тези дрожди, някой да не си помисли, че маята е нещо вредно, същите тези дрожди хората са си ги придобивали. Как? Като забъркат малко брашно и вода, то седи един ден. На следващия добавят още малко брашно дозабъркват. И така като дозабъркват цяла седмица, в един момент се произвеждат тези бактерийки в едно нещо, което се нарича квас. С този квас или с тази закваска вече си го поддържа домакинята, постоянно си го поддържа и си меси хляба. Тези бактерийки втасват. Сега ако отидете оттатъка надолу към Сирия, където температурите през лятото стават много високи, той в квас вече не става. Той вкисва, разваля се и просто те не могат да си направят добра мая, добра закваска, за да им бухне хляба. И ако не е бухнал хляба, трябва да е такъв тънък, както ти казваш, за да може да се изпече отгоре и отдолу и да се изпече в средата. Нашия хляб, понеже бухва, може да се изпече и в средата. Аз си го обяснявах по друг начин, че как са клекнали пред едни като палатки, няма как да има пещ там и го сложи на една гореща плоча, така си го обяснявах. Първоначално и тук е било така, докато може би някоя домакиня в миналото не си е забравила тестото, то е вкиснало, какво да го прави, няма да го изхвърля, добавила му е ново брашно, за да го премеси, така да се каже, за да спаси вкисналото старото, то пазело, че станало хубав хляб. Да. Знаете ли, оставих ви по една торта да хапнем, а ние ще продължим с интересният разговор с нашия гост след рекламите. Ще хапнем. И сега, за да завършим темата, искам да ни кажете за финал, че реално никой не трябва да се притеснява от хляба. Никой и хляба по си е свещен. Начин, при положение, че си здрав, няма от какво да се притесняваш. Хляба е полезна храна.
Точно така. Ако някой, разбира се, има някакви проблеми, вече трябва да избягва, както и с другите храни. Да, както с всяко едно нещо. Да, ако имаш проблем с нещо, го избягваш, но това не е задължително всички да го избягваме. И при положението си българин, ти не можеш без хляб. Това е положението. Да. Ние не сме нито германци, нито чехи, нито някакви такива нации, дето не кусват и дето е такива. Ние сме българи. Това е. Да. Бай Сандо, ти си хапна тортата. Ти пък. Аз едва се удържам. Не ги поглеждай. Чакай, аз си забравих кошничката отново при теб. Ще си я взема да видим една мисъл за днес. Еми да. Да видим днес какво ще ни се падне. Казвай някои мисли. Прозрението, идващо в едно мигновение, често струва колкото опита придобит за един живот. Шърли Маклейн. Това, да, това мигновение също е част от живота, така че... Мигновението ли? Да. Прозрението, което идва от едно мигновение и колкото може цял живот... Може да е натрупвано с години, за да, да дойде ама, в един момент. Живот е минал преди това. Това е част от живота това. Там се намира просветлението, вероятно, на, за миг. Но той, ако ти преди това не си го натрупал... Но е хубаво, хубаво. Но Шърли Маклейн... Знаете ли, чудя се, кое е другото нещо, което ви вдъхновява, освен хляба? Освен производството на хляб и това, което ни свързва, ако искате, да, значи, може да ни разкажете. Задаваш ми отговор. Задавам ви отговор, да. Точно така. Значи, освен хляба, българската традиция, най-вече българския фолклор, българските танци. Това е нещото, което ме вдъхновява, което ми харесва, което ми допада. Напоследък има една идея за лансиране на една мисия Родина. Мисия Родина, която мисля, че има много добър потенциал. Отвсякъде звучи добре и е правилна. И не знам дали би могло, би трябвало да може да бъде въведена на максимално широко ниво в България. Това са няколко точки, които не струват нищо, за да бъдат спазвани от всеки един човек, но мисля, че биха имали голям ефект. Тази идея е на Христо Димитров, на ръководителя на ансамбъл Българе. Значи една от точките, примерно е, според мен е най-важната точка, не говори нищо лошо за България. До сега не ми е хрумвало, сега на момента ми идва, нали, преди малко говорихме за хляба, че да се говори лошо за хляба е грях. Мисля, че би трябвало да е същото. Българин да говори лошо за България, би трябвало да е грях. Винаги говорете хубави неща за България. Една от друга от тези точки беше всеки да научи поне едно българско хоро. Всеки да си направи една българска носия. И други такива неща. И в тази връзка аз искам пък да ви запозная с една наша кампания, която се казва Да спасим едно българско хоро. Вие знаете, предполагам, да, за нея. И нека днес да запознаем вас, Бай Сандо, и нашите зрители с нашето хоро днес. Днес. Ще видим хорото Катеринкината. Той е част от кампанията Да спасим едно българско хоро. Хорото се казва Катеринкината и е от село Драгоево, Шуменска област. Той е в 2/4 тактов размер. Играе се смесен от мъже и от жени. И ми е показано от моя учител и сега вече хореограф, колега Красимир Салов. И музиката ти е оригинална? Музиката е оригинална към хорото. Thank you.
видяхме хорото, изключително интересно е. Хорото, да, много ми хареса. Кажи ми за музиката. Много е запалващо. Най-интересно, че е много заребяваща да. Музиката. Като започнеш да се тананикаш, за съжаление, не можахме да намерим целият текст на тази песен. Когато Краси Савов ми показа това хоро, той успя само да ми затананика едно рефренче да. От тази песен. И съответно ние с нашия корепетитор направихме нали, мелодията. Но тя е много интересна. Може би това е припева, нямам представа, защото не съм видял текста. Тя е следната. Катерино, малка моме, къде ходиш ти? Катерино, малка моме, къде ходиш ти? Катерино, малка моме, къде ходиш ти? Пам, тарарам, тарарам. И така нататък. Това е музикалния рефрен, оригиналния. Да, харесвам. И знаеш кое е най-интересното в това хоро? Интересното е, че по средата на хорото има една стъпка на алфтакт. Както си върви, нали, 2/4. И изведнъж има една стъпка на алфтакт. Това е интересното. Да. Е, да. И другото много красиво нещо в това хоро е улюляването в дясно и в ляво. Значи, представи си с носия, когато си, защото нали, почва в дясно, Катерина, малка моме, връщаш в дясно да, и в ляво да. Тези люшови. И представи си така, като са хванат мъже и жени, как се улюлява целият мегдан се люле. Да, много е красиво да. Това нещо. Много. Най-вероятно майсторите са го измислили това с алфтакта. Знаеш ли кой е показал хорото на твоя учител? Да, той го е научил от Бай Райчо, който е бил местен гайдар и хороигралец. От, да. От това село? Да, от това село. Преди много години сега, колко години, не мога да ти кажа, но той Краси Савов, понеже е от това село и там е изследвал този фолклор. И ние имахме така, нали, удоволствието и щастието да намерим той допирни да ги покаже, да, защото да. Той е свършил фактически повечето работа. Ни отидахме и той ни ги показа. На времето, легендата така разказва, легендата е, че на времето дядо Драгой с семейството си, с синовете си, се заселва там в тази местност и те са занимали с дървосекачество. Да. И оттам минава кервана за Цариград, да. Който бил нападнат от мародери. Uh-huh. И той вижда това нещо и успява да им помогне на каравана да се спаси, защото той носи някакво безценно злато, съкровище да. И така нататък за султана. Когато отива каравана в Цариград, когато се прибират, разказват на падишаха какво е станало, кой им помогна, така и така, и той праща хабер да извикат дядо Драгой с синовете му, нали, да им благодари и да ги пита дали искат нещо, да им изпълни някакво желание, нали, все пак за благодарност. И той казва тогава, там, където живея в момента, искам да основа българско селище. Но да си е само българско. Да. И той благодарно казва, добре, няма проблем. И му разрешава и от тогава до сега там мюсюлмани не живеят. Това си е чисто българско село. С много хубав колоритен фолклор. Катеринкината. Пайсан, харесва ли? Катеринкината катеричка. Всеки път така казва. Да, една катеричка поимала да. В двора и тя ядяла орехите. Вие държите ли на стария фолклор? На автентичния фолклор? Да, разбира се. Той всъщност е избора. Нали, на базата на автентичния фолклор са направени всички следващи неща. При нас това си е огромно богатство. Ето сега гледахме спасяване на едно българско хоро. Значи на нашата територия, по други държави не знам как е, но на нашата територия имам чувството, че едва ли не всяко село си има собствено хоро. Да. Дори едно и също хоро да играеш, в това село стъпнеш отпред, в другото село стъпнеш точно. Отзад. Даже има такива случаи в едно и също село, дет минава реката. От едната страна на моста хорото го играят по един начин, от другата страна на моста го играят по друг начин. Българите са винаги на две. Ама понякога чувала съм, че има две махали. Това в случай казват по един богатство. И същи начин. И двете махали се играят различни хора. То е едно, и също село, хоро. Да, точно. И хорото е едно и също, само че в едната стъпката е на една страна, в другото е по-различна да. Стъпката. И двете махали не се обичат много. Естествено. Винаги. В България, че аз съм забелязал, много ми е смешно, защото за мен това няма никакво значение. Ямбол и Сливен.
Да. А Габрово и Севлиево. Монтана и София Врат. И Пловдив, Монтара и Врат. А насякъде Варна и Бургас, нали такива. Защо бе, бракя? Защо бе? Не знам. Кво общо има? Нали едната мома, дой са ожени в този град, па другия ерген от тинота. То е едно и също тесто. Е, затова да е. А, не. Тия кай не мога ги понасам. Карлово и Калофер май са така. Не може. Щот Ботев, карловци твърдат, че и Ботев е роден в Карлово. Което никак не е далече от истината. На една годинка, като е бил май баща му е назначен за учител в Калофер, не знам, не съм видял документа, но много прилича наистина, че ми го казаха хора, които четат тия работи. А там са на нощ също сега. Защо? Одена де... Трябва на Ботев два паметника и в един и в другия град и готова работата. Във всички градове трябва да има точно на Ботев. Точно това ще я да кажа. Паметник. Във всички български градове. И на Левски, и на Ботев. Ние в София нямаме паметник на Аспарух. Да. А пък македонците са направили на Самуил, дето не е техен цар в това там. А па ние нямаме на основател на държавата. Така че не бива това да го правим. Безсмислено е. Тъпо е. А нека да си припомним малко и за Жеравна. Вие там също сте, редовно сте с нас, подкрепяте ни, харесва ви там. Каква беше вашата носия там? Шопска носия. С шопска винаги, нали? Да, винаги с шопска. Шопенхауер! Ами да, нека тогава да видим, да погледнем. Дай ми пасва. Може би няма човек в света, който да не е мечтал поне веднъж да има машина на времето. Машина, с която да се върне назад в миналото, за да види как са живели хората преди той да се появи на бял свят. Какво са яли, как са се обличали, как са се веселили, какъв е бил техният живот, как са общували. Има едно място в България, където веднъж в годината всеки може да се пренесе век и половина назад и да преживее този невероятен скок във времето. Това е Жеравна. Най-уникалният архитектурно-исторически резерват в България. А чудото се случва в предпоследния уикенд на месец август, когато тук се провежда фестивалът на фолклорната носия. Най-невероятното фолклорно пътешествие в България и не само. Жеравна. Една от люлките на българщината. Не е предпочетена случайно за място на вълнуващото събитие. Старинното балканско селце постепенно и с достоинство разкрива на гостите своето поколяващо очарование. Всеки, който поне веднъж е преминал по кълдъръмените улички на Жеравна и е съзърцавал уникалните й къщи от дърво, остава завинаги влюбен в нея. Истински феникс на родовата памет, живописна Жеравна е амфитеатрално разположена в малка котловина в полите на Балкана на 14 км южно от град Котел. Много е хубава Жеравна. Разположена е амфитеатрално. Е, амфи казах, айде са ти. Много са хубави кадрите, много... Много хубави спомени нахлуват в мен. Кое ви кара да бъдете винаги с нас на Жеравна? Самата обстановка, която се създава там. Три дни отпада всякакъв стрес. Три дни си в едно друго измерение и
Няма как да го опиша. Просто трябва да се отиде и да се види. Колко беха тия, викаш ти? Не сте Божи заповеди ли на Христо? При него са 20. А при него са 20. 20. Е, 2000 години по-късно възникват и редица допълнителни проблеми. Много хубаво. Много хубаво това. Никога не говори срещу България. Много хубаво. Да. Не мога тук да дадеш хлеба и да плюваш опаницата. Да. Можем да се върнем малко назад към разговора и да поговорим още за мисия Родина. Това е вашето усещане за име, предполагам, за цялата инициатива. Инициативата е много добра. И дано да има успех. Предполагам да има успех като усещане. Има ли това? Не мрази другия? Да, то е по-скоро обратно казано. Помагай на всеки сънародник. Радвай се на успеха на всеки друг, все едно, че това е твой успех. Значи, купувай български продукти. Това ще те направи и тебе по-богат. Да, по този род неща. Ние сме завистливи. Това трябва да го махнем. Чек. Тук почваш веднага да нарушаваш едно от тези неща. Не говори лошо така. Как ще се не сме само ние завистливи. Преди да го навсякъде го има. Навсякъде го има. В цял свят има завист. Не са точно така. Ние сме малко... Трябва да се борим с това. Трябва да почнем от тебе с мисия Родина. Да. Готов съм. Приемам всичко. Лошо за България. Приемам торти, пасти, тутманици и банички. Аз съм подкупен. 2-3 такива, ако го обичам, милинки и край. Добре, ще ти донеса няколко и от тук нататък нищо лошо за България и за българите. Ама аз не само хубава работи говоря. Даже, както и да е, малко прекалявам даже. Да, всъщност, всяко правило си има и изключения. Значи, не може да се говорят само хубави неща за правителството, като се замислям. Което и да е правителство. Аз главно по-лоши говоря, ама не и са. Ама правителството не е Родина. Да. Така, това че... са хора. Това са хора, да. Точно. Това са хора. И в повечето случаи ми наподобяват гастарбайтери, които нямат визия за напред, ами са отишли там да припечелят нещо за известно време. Не знам. Малко е като мъжете, дето някоя жена обещава много работи, като го прибере вкъщи, загаси лампата и тя вика после, той какво ми обещава, той нищо не може. Обикновено жените се разочароват от нас. А така не в повечето случаи. С това горе-долу може да се сравни. Едно правителство с обещанията на мъж, аз ще я съсипа. Кой ще я съсипеш, бе? Ще те направи на маймуна за една седмица, ще умреш, а на нея няма нищо, ще пее и ще мете двора. Ех, тия жените много сме силни от сутринта. Физически и биологически обосновано е. Еми да. Няма кой иначе да износи и да отгледа, то е ясно. Биологически така. Ние сме ни нещастници в този сутринта. И така ти се налага да ни харесваш и жените в някакъв момент. Аз съм се опитвал, не мога да се пребора с това. Не можеш ли? Не, харесвам ги от малък. Добре. И защо трябва да се бориш с това? Ама защото това е шантаж техното, бе. Не разбираш, че е шантаж. Тя непрекъснато шантажира все облаги материални. И всякакви, и духовни облаги. И ти не можеш да се... Знаеш, че е шантаж и не можеш да се пребориш. Много е страшно. Аз искам да се похваля пред вас. Сутринта казах на Байсандо, че мога да меся козунак, мога да меся и питките, които са за всички празници. Може ли, ама трябвало някой друг да удра тестото? Не, какво може тогава? Че едно време, и да видим дали вие ще потвърдите, едно време жените са замесвали тестото, да кажем, за козунак и после мъжете са помагали. За тежката за ударите там, които трябва да се стопат. Ами, може би мъжете са помагали за паленето на печката. А, така. Защото дървата са тежки, но при работата с козунака и с хляба, самото замесване, гарантирам, че е по-трудно, отколкото след това оформянето. Видя ли, Байса? Естествено, по-умният човек остава другия се мъчи и той само оформя. Вола, уред, ти само държиш отзад. Аз не мога да повярвам как всяко едно нещо може да го обърнеш в полза на мъжа. Аз съм роден за адвокат. И това е талант. Така е. Точно, точно така. А пък аз това към финала на нашата сутрин искам да ви дам по един подарък. Да ви поднеса, Байсандо, и на теб съм ти приготвила. Заповядайте. Благодаря. Дезинфекция. Да, заповядай, Байсандо. Да са живи и здрави. И сега да ви призова да поздравите зрителите на Национална телевизия България, както и вашите близки. Заповядайте.
какво да пожелая? Всичко хубаво през новата година. Много успехи, да ви върви по вода. Радвайте се за всички успехи на ваши сънародници, на българите и на България като цяло. Дано да са повече. И имайте колкото може по-голям дял в това начинание. Уважаеми зрители, апелирам след празниците да се направи известна почивка, да се ползва студена вода, айран, зелева чорбичка, шкембе чорбичка и малко да се почине, защото само месо и пиене, които ще се ядат и пият по празниците неотклонно, а има опасност за вашето здраве. Скъпи зрители, господин Кайджиев, радвам се, че бяхте наш гост. Радвам се, че разбрахме както аз, така и нашите зрители за хляба и за всичко, което говорихме днес за мисия Родина. Се радваме, че започнахме тази хубава инициатива и кампания. Пожелаваме ви хубав и усмихнат ден. Ще бъдем отново заедно утре от 8 до 9.30. До нови срещи! Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза.